Обичате да играете игри на телефона, но след петата минута телефонът ви е загрял и започва да забива. Сега ще ви покажа как да решите този проблем. Това е Black Shark охладител за телефон. Идва с едно кабелче Type-C към Type-C. Може да го включите към телефона, но ви препоръчвам да го включите към адаптера на телефона, за да може да не ви харчи от батерията на телефона. Както виждате, има и RGB ефект. За телефоните, които имат магнитен гръб, се залепя директно, а за тези, които нямат, идва с специален стикер, който провежда охлаждането към корпуса на телефона. Използвайки този охладител, телефона от близо 40 градуса по Целзий ще стане около 12. Има ефект от това устройство, закупено от Amazon за около 55 паунда, но е възможно да се намери и по-евтино. Ще оставя линк в описанието под клипа. Абонирайте се за канала за още подобни видеа. Чао и до следващия път!